Знаеш ли, че животът ти след 6 месеца може да бъде коренно различен? В позитивна насока, разбира се. Ако ти поемеш ангажимента, фокусирано да следваш плана към постигане на твоята цел. Тоест, първото нещо, което трябва да имаш е какво искаш да постигнеш, каква е целта ти. Да направиш план за целия период, да го раздробиш, разделиш на по-малки постижими стъпки и да действаш всеки ден. Наистина да поемеш отговорност и ангажимент за това да се появяваш всеки ден, да действаш, въпреки трудностите, въпреки загубата на мотивация и така нататък. Защото повечето хора се провалят не защото нямат умения или не са достатъчно добри, а защото се отказват прекалено бързо, защото не виждат резултата, който са очаквали за кратък период. Ти от тях ли си? Какво искаш да постигнеш? Определи плана и действай.